Къде отиваш? Не, това беше. Има още. Ето бяла печка комби. Автоматика. Кошена. Салон. Печка купи. Мъдростта и верността му ще се помнят вечно. Цена 39 BMW. Ела сме. Ченците са 18. Преди да си отиде, ми препоръча да Кошена. обърна внимание на Салон. отношението ти към Автоматика. че методите ти прекрачват Ръчка. политическото и Ръчка. моралното приличие. Нужен е баланс между Ръчка. първото ти действие като първи съветник ще облегчава Ето бяла печица. Пак комби. За мен е най-голяма чест да ви служа в това си качество. Назначението ти Тежки чанти. на всякакви подкупи Кошен салон. Ролята ти на министър Бял салон. даваше известна дистанция, която ми позволяваше да се затварям очите. Вече такова пари. И ще прекратиш незабавно манията си по този Рейдън. Обграждаш се с повече охрана от мен, което те излага. Той вече се саморазруши. Приеми с достоинство, че си се доказал като по-силния. Да, Ваше Величество. Благодаря за напътствията. Тая BMW S39 кошен салон. Защо? Продаде меча си. И този жест Комби. може да се тълкува само по Можеш този багажник сложиш много неща. Компоти, работи неща. Багажник. Надяваше да прикриеш неумението си да го изобличиш. Седаките са они мещат. Аз ще реша какво да се прави. Вижте какъв автомат е. Аз мога като автомат. Нямам кик.